Добре дошли в един съвсем нов свят. Свят, в който Земята не се върти. Всяка нощ е дълга 6 месеца. Днес в Майами улиците отново побеляха от падналия сняг. Всеки ден също е дълъг 6 месеца. Безжалостното слънце изгаря планетата. Слънчевият радиационен индекс днес е изключително висок. Това е свят, в който много градове са погълнати от моретата и океаните, а други са напълно изоставени. Въздухът е прекалено разреден. Това е свят на отчаяното ни бъдеще. Борим се да оцелеем в една враждебна обстановка. Приближете се! Ще ви разкажем какво може да се случи, ако нашата планета внезапно спре да се върти. И как промяната само на едно нещо може да промени всичко останало. Последици, когато Земята спре да се върти. Фундаменталната истина е, че планетите се въртят. Нашата Слънчева система се е родила преди 4 милиарда и половина години от един въртящ се облак от газ и прах. Още при формирането си планетите са придобили въртеливо движение и са го запазили до наши дни. Екваторът на Земята се върти със скорост 1600 км в час. Въртенето на планетата ни се забавя с около 2 секунди на всеки 100 000 години. Днес това забавяне ще се ускори. Въртенето на Земята ще продължи още 5 години, но след това тя ще спре напълно да се върти. Какво ще се случи с нашите океани? С континентите ни? С въздуха, който дишаме? Какво ще стане с нас? Майами, Флорида. Първият ден промяната на скоростта на въртене е почти незабележима. Тя е по-малко от 1 км в час, но резултатите са драматични. В международното летище на Майами се забелязват първите знаци на предстоящо нещастие. Тук полет 553, готови сме за приземяване. Почти всички пътнически самолети намират вярната посока с помощта на GPS. Тази система се състои от много сателити, които показват на самолета къде се намира. Навигационната система зависи изключително много от точността на времето. Сателитните часовници са в почти непрекъсната връзка с Земята. В Съединените американски щати се използват атомни часовници, които са най-точните в света. Забавянето на въртенето на Земята не може да попречи на тяхната синхронизация. Но земните бази, с които сателитите комуникират, не са на мястото, на което те очакват да ги открият. Навигационната система не е подготвена за такава внезапна промяна на въртенето на Земята. Забавянето на това въртене изважда от строя прецизно калибрираната система. Резултатите са катастрофални. Тук полет 721, прекъсвам приземяването, повтарям, издигам се. Компютрите се опитват да приземят самолетите далече от летищата. Сега стотици хиляди животи са поставени на карта, след като самолетите по целия свят откриват, че техните навигационни системи не работят. Чикаго, Илинойс. Браво, Джеймс! Идваш ли? В Чикаго, на почти 2000 км от тук, малката времева грешка, която е фатална за авиацията, за мнозина остава незабелязана.
Забавянето на скоростта на въртене на Земята е задвижило верижна реакция, която не може да бъде спряна. Ние периодично сваряваме вътрешния си часовник с този на майката природа. Удължаването на дните става много бавно и имаме достатъчно време да се приспособим. Но какво би се случило, ако се стъмва в 9 сутринта? Или пък през нощта е светло? Какво би станало, ако нашата неизменна представа за времето се разклати? Учените са установили неравномерно намаляване на скоростта на въртене на Земята. Някои дори предричат, че планетата ни ще спре да се върти след по-малко от 5 години. Ако това се случи, резултатите ще бъдат непредвидими. Според специалистите, няма да бъде пощадена нито една държава в света. През първата седмица по цялата планета възникват много проблеми. Денят видимо се удължава. Всеки ден става по-дълъг от предишния. Секундите и минутите скоро ще станат часове и дни. Световният фондов пазар, оценяван на 36 трилиона долара, днес бе напълно парализиран. Голямата несигурност за бъдещето намали доверието на инвеститорите. Какво би се случило в един свят, където денонощието от 24 часа стане значително по-дълго? След две седмици, скоростта на въртене на Земята е намаляла с почти 15 км в час. Верижната реакция набира скорост. Гражданската авиация извършва само неотложни полети, след като по целия свят бяха регистрирани 470 самолетни катастрофи. Всяка година авиокомпаниите превозват повече от 2,5 милиарда пътници. Но сега полетите са отменени от съображения за безопасност. Годишно с автобуси и влакове в Америка пътуват над 10 милиарда души. Броят им се увеличава, след като авиокомпаниите отменят полетите си. Времето е основен проблем на една планета, която бавно губи скоростта си на въртене. След две седмици възниква нова, много по-сериозна заплаха. Световните океани. Нашата планета има неправилна форма. Тя е по-издута при екватора, отколкото при полюсите. Въртенето й създава една от силите, която държи водата на едно място. Но когато тази сила намалява, океаните започват да се движат. Водата се оттича от екватора и се насочва към полюсите. Повече от 1 милиард кубически километра водни маси се раздвижват. Някои северни територии, като канадската арктическа зона, са основен източник на въглища. 3 месеца след като Земята е започнала да намалява скоростта си на въртене, океанът залива арктическите брегове като приморска буря. Нивото на водата се покачва и канадското правителство предприема мерки за евакуация на жителите на арктическите зони. Появява се още един опасен ефект от забавянето на скоростта на Земята. С промяната на морското равнище, въздухът, който дишаме, също се променя. Атмосферата е равномерно разпределена върху цялата планета. И се движи едновременно с Земята. Сега, когато въртенето на планетата се забавя, атмосферата следва движението на океаните към полюсите. Сред първите пострадали са градовете в тропиците като Рио де Жанейро, Мумбай и Сингапур. Дишането в тях става почти невъзможно. Денвър, Колорадо. Градовете, разположени на север на по-голяма височина, започват също да изпитват подобни трудности.
В Съединените щати, катерачите, изкачващи планините на Колорадо, усещат този ефект много силно. На височина от километър и половина, дишането е толкова трудно, все едно, че хората се намират на 4-5 километра нагоре в планината. Симптомите на височинната болест се усещат на по-малко от 2 километра и половина височина. Границата на оцеляване е малко повече от 5 километра. Синко! Светът се променя много бързо, но най-лошото все още не се е случило. Ден 120. Изминали са 4 месеца, откакто Земята е започнала да забавя въртенето си. Сега скоростта и на въртене е с 225 км в час по-малка, отколкото преди. Всеки ден е дълъг почти 28 часа. Денят и нощта са се увеличили с по 2 часа. С забавянето на времето в движението на океаните и атмосферата е настъпил пълен хаос. Властите в Русия съобщават, че обширните и нефтени и газови находища сега се намират под водата, което лишава страната от добив на тези суровини точно в навечерието на зимата. Чикаго, Илинойс. В по-голямата част от Съединените щати, наводненията и разредения въздух отнемат живота на много хора. Нещата излизат извън контрол. Внезапно, над целия свят, надвисва нова смъртна опасност. Земетресения разтърсват планетата там, където това не се е случвало никога преди. Земята има три пласта. Течно ядро, земна мантия, която го обвива, и твърда външна земна кора. Те се движат едновременно. С забавяне на въртенето, всеки слой започва да се движи с различна скорост, като това създава огромни сили на триене. Земята започва да се разчупва. Отвътре навън. Сан-Франциско, Калифорния. Заливът на Сан-Франциско е силно земетръсна зона. Но сега океанографите отчитат невероятно силна сеизмична активност на това място. Дълбоки пукнатини в океанското дъно изпускат огромна горещина. Повърхността на океана се покрива с мъртва риба. Вулканичната активност в района на Чикаго е прекъснала няколко важни пътни артерии. Властите съветват всички, на които не се налага да пътуват, да си останат по домовете. Геологичната катастрофа е само едно от бедствените последствия от по-бавната Земя. Движещите се океани са не по-малко опасни. По-малките центробежни сили означават, че огромните маси вода продължават да се оттичат от издутия екватор към полюсите. Океанът в арктическите зони преди е бил дълбок около 4 км и половина. Сега дълбочината му става по-голяма от 13 км. В резултат на оттеглянето на толкова много вода, райони като проливът Ла-Манш стават суша, след като водата тръгва към полюсите. За пръв път в писмената история на света, Великобритания става част от континента Европа, а Ирландия се свързва с Англия. Сега от Лондон до Париж може да се отиде пеша. Майами, Флорида. Подобни катаклизми не се случват само в Европа. Прочутите плажове на Майами сега са част от сушата, след като океанът се насочва към полюсите.
Куба и Флорида вече са свързани. Територията на Мексико е с една трета по-голяма от преди. Не само водата се движи. В резултат на забавеното въртене на Земята около оста й, атмосферата също се оттегля към горната и долната част на земното кълбо. Това са единствените места, където хората могат да дишат. Ню Йорк. Лондон. И Торонто са в безопасност. Но Мексико Сити и други големи градски области на юг са обречени. Въздухът в тях е прекалено разреден. Денвър в Съединените щати е известен като високия град. След като атмосферния слой изтънява, дишането в него става трудно, колкото на височина 5 км. Повече от половината от височината на Еверест. Според специалистите, въздухът ще остане годен за дишане в ниско разположените щати, като Канзас, Небраска и Оклахома. Водата се насочва към северните части на Америка, а въздухът изтънява в южните й райони. Все още съществуват няколко малки области в Съединените щати, в които е възможно да се живее. Не се очаква тези територии да бъдат наводнени. Те са наречени обитаема зона. Да се остане в Денвър е равносилно на самоубийство. Хайде да тръгваме! Последствията са потресаващи и за младите, и за по-възрастните. Добре ли си? Скоро въздухът ще бъде смъртоносен за всички. Правителството на Съединените щати предупреждава, че повече от 25 милиона жители на югоизточната част на страната трябва да бъдат евакуирани. Забавящото се въртене на Земята причинява фатално триене между външните земни пластове и ядрото й. Земетресения и изригващи вулкани унищожават шосейните и железопътните връзки. Основните магистрали в страната са затворени. Предупреждаваме пътуващите с леки автомобили, че няма безопасни пътища. Земетресения, вулканична дейност и насилие са обхванали територията на Съединените щати. Напомняме на тези, на които се налага да пътуват, че правителството не може да им окаже никаква помощ. Хората, отправили се към подходящите за живот райони, се убеждават в разрушителните последствия от засилената геологична активност. Докато земетресенията опустошават Средния Запад, отдръпващите се океани оставят големи градове на високо и заобиколени от суша. Ню Йорк, Бостън и Халифакс вече не са пристанища. Австралия формира нов континент с Индонезия. Ниското крайбрежие на Азия вече не може да се нарече крайбрежна зона. Само за 4 месеца Хонг-Конг и други големи пристанища се оказват на сушата. Транспортните услуги спират навсякъде по целия свят. Скоро става ясно, че забавеното земно въртене заплашва с нова опасност – слънчевата радиация. Невидимо електрическо поле, наречено магнитосфера, предпазва Земята. Това поле се поражда от въртенето на планетата. То се създава от бързото въртене на желязното земно ядро. Магнитосферата отразява слънчевата радиация.
Но с намаляването на скоростта на въртене на Земята, магнитното поле отслабва. Щитът срещу слънчевата радиация вече не ни предпазва. Майами, Флорида. Тропически зони като Майами не са заплашени от наводняване. Градът се намира върху Атлантическия континентален шелф. Сега десетки километри от тази ивица са обезводнени и Майами остава заобиколен от суша. Тук въздухът все още може да се диша. Но слънцето е смъртоносно. Индексът на слънчевата радиация днес е 8. Напомняме на хората на открито да не излагат на слънце никаква част от тялото си и да не стоят навън повече от 15 минути. Не забравяйте, че слънцезащитните кремове не предпазват от слънчевата радиация. Една година по-късно. Изминала една година, след като Земята е започнала да се върти по-бавно. Сега тази скорост е намаляла с повече от 340 км в час. Лицето на планетата продължава да се променя. Водните маси все още се движат. Една година след като става възможно да се отиде пеш от Англия във Франция, нещата са се променили. Най-напред, плечините около континента Европа стават суша, след като Северният Атлантически океан се оттегля към полюса. Но сега, след като полярното море се е разширило, Обединеното кралство и голяма част от Европа са залети от един нов океан. Лондон е изчезнал. Берлин също. Москва е под водата. Много градове с историческа стойност са на дъното на новия океан. Стотици милиони хора са живели в тях. Оцелелите, отправили се към средната част на Америка, стигат до Канзас. Отворени са полеви кухни. Учените работят върху създаването на убежище на мястото, където според тях е най-безопасно в Съединените щати. Не е заплашено от наводнение и силни земетресения и има достатъчно въздух. Но има един непреодолим проблем. В този нов несигурен свят хранителните доставки са прекъснати. Пътищата са неизползваеми. Хората трябва да произвеждат сами това, с което да се изхранват. Бедствието е с невиждани до тогава мащаби. Оцелелите, събрали се тук, трябва да се справят сами. Нямат друг избор, освен да се борят и все пак те са щастливци. Две години и половина по-късно. Скоростта на въртене на Земята е започнала да намалява само преди две години и половина, а вече е само 320 км в час. Това е с повече от 1200 км в час по-малко от преди. Цели държави са под водата. В други, въздухът е прекалено разреден за дишане. Оцелелите се сблъскват с още една неприятна последица от забавеното въртене на планетата. Хората по целия свят отчаяно се опитват да се наспят. Всеки ден сега е дълъг повече от 2,5 предишни дни. Нощите също са с такава дължина. Хората не са свикнали да спят, когато дневната светлина е повече от 60 часа. Ефектът е като огромна часова разлика при летене с самолет, но разликата е, че организмът много по-трудно би привикнал към това. Хората, които живеят в оцелелите от наводнения райони, в които въздухът не е разреден, се борят с хроничното недоспиване.
Те имат понижен мускулен тонус и зрението им се влошава. Добре ли си? Това е отпадналост, характерна за астронавтите, подводничарите и арктическите изследователи. Мозъкът им се изморява от необичайната обстановка наоколо, а нашият свят става прекалено странен, за да бъде разбран. По-бавното движение на Земята около остаи има страшни последици и за животните. Много бозайници започват миграцията си тогава, когато дните станат по-къси. Сега денят непрекъснато се удължава. Някои видове прелетни птици измират от студ. Те не могат да отлетят на юг, защото замръзват в дългите студени нощи. Същата участ сполетява и други животни. Елените карибу, пеперудата монарх, зебрите, всички те са обречени на изчезване. Оттеглянето на океаните към полюсите създава един нов мегаконтинент в средната част на планетата. Сан-Франциско, Калифорния. Група океанографи от Сан-Франциско се отправя натам. Тези оцелели хора искат да започнат нов живот на едно място, което доскоро е било океанско дъно. За тях там има повече надежда, отколкото в големия град. Това е едно отчаяно решение, но на тази коренно различна планета има много малък избор. За 2,5 години постепенно спиращата въртенето си Земя се е променила напълно. Но най-лошото предстои. 4 години по-късно. Изминали са 4 години, откакто скоростта на въртене на планетата ни е започнала да намалява. Сега тя се върти само с около 60 км в час. Слънцето е в небето 13 денонощия. А след това нощта продължава също толкова дълго. Предишният цикъл от 4 сезона вече не съществува. Климатът сега се характеризира със смяната на светлина и топлина, стъмнина и студ. През дългите нощи температурата може да се понижи до минус 55 градуса по Целзий. Хората се опитват да се приспособят. Много видове животни не успяват. Ако са успели да се спасят от наводненията и са открили територии с неразреден въздух, сега те не могат да издържат атаките на свирепия студ. Тези от тях, които спят през зимата, имат по-голям шанс за спасение. Те са се приспособили да преживяват дълги периоди от време без храна. Но бъдещето им става несигурно, ако техният хабитат е наводнен или без въздух. Другата жертва на студа са растенията. Жизнено важни култури, като пшеницата и царевицата, се нуждаят от много слънце, за да се развиват правилно. Горите в умерения климатичен пояс измръзват и никога повече не се възстановяват. Само субарктическите гори в Канада и в северната част на Съединените щати са способни да оцелеят в условията на студ и тъмнина. При условие, че не са под водата. Градовете в Северна Америка са залети, когато водите на Атлантическия и Тихия океан се събират. Торонто. Халифакс. Бостън. Милиони хора в Съединените щати и Канада умират. Нью-Йорк също е застрашен. Новият океан започва да го поглъща, но дълбочината на водата тук все още е само 100 метра.
Небостъргачите са едва наполовина във водата. Чикаго, един от най-южните градове при Великите езера, най-накрая е погълнат от океана. Тези, които са останали в него досега, го напускат панически, след като водата нахлува в тунелите на метрото и влиза в домовете по тръбите на канализацията. Елате насам! Скоро целият град ще бъде под океана. Държате! Не спирай! Не спирай! В свят, в който огромните океани не спират да се движат, не са останали много безопасни места. Смъртоносно разредения въздух е направил почти цялата територия на Африка, Австралия и Южна Америка необитаема. Близо до екватора, въздухът е толкова разреден, колкото на височина от 10 000 метра, по-високо от върха на Еверест. Големите градове са опустошени и празни. Един нов екваториален континент се появява изпод водата. На този мегаконтинент има много малко места, където въздухът е достатъчно плътен за дишане. Няколко млади изследователи са се отправили на запад на борда на един кораб. Те ще създадат човешка колония на територия, била някога океанско дъно. Това е едно много опасно пътуване. GPS навигацията не работи при забавящото се въртене на Земята. Трудно може да се разчита на картите, защото океаните постоянно променят очертанията на сушата. В този жесток, изменчив свят, поведението на природата може да бъде много изненадващо. Въртенето на Земята поражда постоянен поток от движещи се на изток въздушни маси в северното полукълбо и съответно такива, които се движат на запад в южното полукълбо. Това явление е известно като ефект на Кориолис. Забавянето на скоростта на въртене на планетата прави това иначе предсказуемо движение на тези въздушни маси непостоянно. Рязката промяна на въздушното налягане създава условия за циклони. Океанските бури са свирепи и опустошителни. Понякога те могат да продължат седмици наред. Климатът по света се променя. 13-дневната нощ е причина смразяващият студ да се усеща навсякъде по планетата. Докато тук в Майами днес белия сняг отново покри всичко наоколо, на територията на страната отново вилнее снежна нощна буря. Очаква се тя да продължи още 12 дни, след което слънцето пак ще изгрее. Градове като Майами не са подготвени за продължителна зима. Много къщи се нуждаят от отопление. Други подобни градове също се борят да оцелеят. Животът навсякъде по планетата предстои да стане още по-труден. Четири години и половина по-късно. Вече са изминали 4 години и половина, откакто скоростта на въртене на Земята е започнала да намалява. Преди тя е била 1600 км в час. Сега планетата ни почти не се върти около оста си. Слънцето стои в небето 16 последователни денонощия. Забавянето на въртенето на Земята води до оттегляне на водните маси на океаните към полюсите. Образуват се два нови океана. Канзас се намира на брега на новото и могъщо Северно море.
Той е дълбоко 16 км. Сега в Съединените щати обитаемата територия е с площ около 800 000 квадратни километра. Това е едва почти 1/10 от предишната територия на страната. Заселниците са създали хабитат, където да могат да отглеждат насаждения, с които да се хранят и да бъдат в безопасност от увеличаващата се свирепост на климата, представляващ цикличност от изключително горещи и студени периоди. В новите океани има много риба. Потъналите под водата континенти се превръщат в огромна хранилка за рибите. Топлолюбивите видове риба измират, когато крайбрежните екосистеми са унищожени, пресушени или наводнени вследствие на движението на океаните. Но много студенолюбиви видове, като треска, скумрия и рибатон, оцеляват. Мъже и жени, които преди са се занимавали с селско стопанство, сега ловят риба там, където някога са били нивите им, върху равнините от Средния Запад. През дългите студени нощи оцелелите хора се събират на групи и ловят риба в ледените води на океана. След това се връщат в хабитата. Те рискуват живота си при температура от минус 55 градуса по Целзий, при която човек може да оцелее само няколко минути. Ловенето на риба в леда не осигурява достатъчно храна на нарастващия брой бежанци в Северна Америка. Природата е срещу тях. С забавянето на скоростта на въртене на Земята, заслепяващият сняг най-после спира. Ефектът на Кориолис, създаден преди от въртенето на Земята, контролира климата й. Сега той не съществува. Бурите могат да се предвиждат все по-лесно. Климатът става много по-постоянен. Но все още има огромни температурни разлики между горещите дни и студените нощи. Подобен непроменлив климат означава по-малко валежи. Дъждовете валят далеч в океана, тъй като няма ветрове, които да насочват облаците към сушата. Водата от слабите дъждове, които валят рядко през дългите дни над хабитата в Канзас, се съхранява за периодите на засушаване. Положението тук е отчайващо. Близо до Хаваите. Океанографите, тръгнали от Сан-Франциско, се намират вече на новия мегаконтинент, след като са загубили кораба си. Те претърсват предишното океанско дъно, за да намерят нещо, което да им помогне да оцелеят. Изборът им да живеят на далечно място, до скоро дъно на океан, е много рискован. За разлика от хората в Канзас, те разполагат само с това, което са донесли със себе си и са спасили от кораба. Но ако успеят, те ще разполагат с най-голямата обитаема територия на цялата планета. Майами, Флорида. Тези, избрали да останат в незалетите градове като Майами, се сблъскват с най-големите трудности. Вие проверете тези кутии. Възможно е да открием нещо. А вие елате с мен. Борбата за оцеляване е жестока. Трябва да побързаме. Храната е много малко. Електричеството спира често. Трудно е да се намери питейна вода. Никакви хранителни доставки не идват по суша и по море. Удобството на технологичната епоха е останало в миналото.
Когато запасите в Майами свършат, оцелелите му жители няма да имат никаква алтернатива. Времето изтича. Усещайки наближаващия край, някои от оцелелите решават да напуснат града. Те трябва да открият място, което не е обградено само от суша, като Майами. За да оцелеят в този негостоприемен свят, хората трябва да са близо до брега. Подходящите за живот райони са отдалечени на хиляди километри. Океаните са един от последните източници на протеини на планетата. Новата човешка колония се установява в средната част на предишното дъно на Тихия океан. Там те построяват малък базов лагер, в който живеят и се хранят. Силата на вятъра е впрегната да създава електричество. Морското дъно изсъхва и скоро засаждането на селскостопански култури на брега на този нов Северен океан ще стане възможно. С настъпването на нощта, суровият климат поставя на огромно изпитание човешката издръжливост. Хората са изложени повече от 16 денонощия на вледеняващ студ и са почти без покрив над главите си в този нов мегаконтинент. Когато планетата престане напълно да се върти около своята ос, ще настъпят още по-смъртоносни промени. Пет години по-късно. Пет години след като е започнало забавянето на скоростта на въртенето около оста й, Земята застава на едно място за винаги. Океаните, атмосферата и климатът се успокояват. Нов мегаконтинент се е образувал около екваториалните области на планетата. Огромните океани са залели площта от полюсите до средните земни ширини на север и юг. Повърхността на новия континент е гола, като пустиня. На половината от неговата територия няма условия за живот. Тя е прекалено висока. Земята не се върти, но все още обикаля около Слънцето. От сега нататък светлината и мракът ще се редуват през половин година в зависимост от това, коя половина на планетата е огряна от Слънцето. Някогашният 24-часов цикъл отдавна е минало. Денонощието вече е дълго една година. 6 месеца ден и светлина и 6 месеца нощ и мрак. Слънчевата пътека върху Земята е непоносимо гореща. През деня температурата се покачва до 55 градуса по Целзий. Мощни ветрове помитат всичко по пътя си. По краищата на зоната, огрята от слънчевите лъчи, топлинният ефект е по-поносим. Проливните дъждове не спират цял месец в района на Хаваите. В същото време, на хиляди километри оттам се разразяват опустошителни ураганни бури. Дъждовете осигуряват достатъчно вода за останалата част от годината. Но на други места положението е различно. Хората, живеещи в Канзас, се намират на хиляди километри на север от територията, изгаряна от лъчите на Слънцето. Те откриват, че новият уравновесен климатичен модел никога няма да докара дъждове при тях. Не могат дори да обезсоляват морската вода. Електроцентралите не работят и хората не разполагат с никаква енергия. Светът сега зависи изцяло от светлината на Слънцето. Над сушата не духат ветрове и няма зони с променливо атмосферно налягане. Дългата черна нощ вече настъпва. Температурата през нощта спира живака на минус 55 градуса по Целзий. Сега термометрите отбелязват нощни температури почти с 20 градуса по-ниски от някогашните средни зимни температури в Арктика.
Новите полярни океани замръзват и ледът не се топи през цялата година. На една неподвижна планета жителите на Канзас са обречени. Океанската колония в Средния Пасифик се намира само на 1700 км от зоната, огрявана най-силно от Слънцето. Те могат да ловят риба без да пробиват дупки в леда. Изминава още една година. Смъртта е покосила повече от 6 милиарда и половина човешки същества. Малцината оцелели достигат до едно от последните места на Земята, където могат да дишат спокойно и климатът е по-благосклонен към тях. Дългите периоди на светлина и мрак, на студ и горещина, на засушаване и ураганни дъждове са бъдещето на този нов свят. Внезапното намаляване на скоростта на въртенето на Земята би създало една коренно различна планета. Това никога няма да се случи. Но този сценарий ни дава представа колко е крехък балансът, който поддържа равновесието на живота. Преводач Ангел Димитров. Текста четоха артистите Таня Димитрова, Мартин Герасков, Илиан Пенев. Тон режисьор Анета Арнаудова, режисьор на дублажа Михаела Минева, студио Медиалинк.